Продължаваме с последната част медицина или по-скоро какво може да ви се случи в зимната планина и как да го избегнем. Аз съм доктор Мартин Йорданов, работя в клиниката по анестезиология и интензивно лечение на УМБАЛ Лозенец и съм доброволен планински спасител. За вас съм приготвил един бърз обзор върху хипотермия, измръзване, студова артикария и няколко думи за първата помощ при лавинно нещастие. Започваме с хипотермията или инцидентната хипотермия. Защо е инцидентна? Защото се случва по време на някакви инциденти. Тя не е предвидена. Имаме и терапевтична хипотермия, която в болнични условия целим да поставим хората под по-ниска телесна температура. При инцидентната температура това, което наблюдаваме е спадане на телесната температура под 35 градуса Целзий. Може да засегне здрави хора, които се намират в определена среда, рискова среда и съответно има доста фактори, които могат да допринесат за по-тежкото протичане и както и увеличаване на вредното въздействие на околната среда. Кои са тези фактори? Разделяме ги на три групи. Това са фактори, които са от самия организъм, които са свързани с нарушена терморегулация. Това могат да бъдат някои травми, които може да получим в планината при екстремни спортове, например гръбначна травма. Можем да имаме и намалена продукция на топлина. Кога? Когато в планината се изтощим твърде много, не приемаме достатъчно храна, изпадаме в хипогликемия или съответно сме много недохранени, тъй като отиваме на фитнес, пазим диета, килограми и съответно се натоварваме с неподходящи усилия за нашето моментно състояние на организма. И виждаме, че можем да имаме и повишена загуба на температура, когато става въпрос за много голяма травма или шок. Отново неща, които са свързани с травматизма и като цяло уврежданията, които редовно наблюдаваме в планината, не само и в зимната. Така че, кога може да имаме хипотермия? Когато имаме някои от тези неща, дори и не зимата, т.е. в преходните сезони. До тук много сложно започнахме лекцията. Предполагам, не ви е станало ясно съвсем за какво точно говорим, но за да ви стане ясно, трябва да вкараме точно тези фактори. Фактори от страна на организма и фактори от страна на околната среда. Колко често обаче срещаме хипотермията? Според едно изследване в Съединените щати, проведено между 2000 и 2011 година, се забелязва, че средно около 700 до 1500 смъртни случая годишно се регистрират от хипотермия. Това могат да бъдат както случаи в планинска среда, така могат да бъдат свързани и с градските райони. Не си мислете, че в града човек не може да умре от хипотермия. Много често това се случва именно в градски условия и то при възрастни хора, които, както видяхме, могат да имат един от тези фактори. Нарушения в храненето и в енергийния резерв на организма или съответно намалена продукция на топлина. Така. Засяга най-често мъже между 30 и 49 години. Защо? Защото те по-често ходят на лов, на екстремни спортове и така нататък. Не, че и жените не ходят на такива места, но просто статистически това е по-голяма група. И виждате, че дори при оптимални болнични грижи, смъртността при умерена до тежка хипотермия все още достига 50%. Или това е едно тежко състояние, когато говорим за по-сериозните форми на хипотермията, които дори да ви бъдат оказани адекватна медицинска помощ, рискът от смърт все още е доста висок. Продължаваме с факторите, предразполагащи към хипотермия. Тук вече говорим за факторите на околната среда, не само тези, които са свързани с факторите на организма. Освен травмите, нарушенията в продукцията на топлина, нарушената терморегулация, увеличената загуба, които са свързани всичко с травматизма,
можем да имаме и фактори на околната среда, които надали се очудвате. Едно от тях е температурата на околната среда. Колкото по-студено е, толкова по-бързо ще губим топлина. И съответно, колкото по-малко изолирани сме от околната среда, което е втория фактор облеклото, толкова по-бързо ще губим топлина. Следва третата точка, Wind Chill Index. Това най-вероятно ви е познато. Изглежда една таблица ето по този начин. И виждате, че според скоростта на вятъра и температурата на околната среда имаме определено усещане за температура. Или при 0 градуса, ако скоростта на вятъра е 5 км в час, го усещаме като минус 2. Ако обаче е 70 км в час, усещането е като минус 9. Така че винаги трябва да имаме в предвид, че когато говорим за температура на околната среда, трябва да смятаме и Wind Chill индекса, защото температурата не е единствения фактор, който ще оказва влияние върху преохлаждането на един организъм. Травмите, както вече ви показах, са свързани с факторите на увреждане на организма, т.е. това са вътрешните фактори с увеличената загуба на топлина и съответно намалената продукция. Тук виждаме едно нещо, възраст и телесна повърхност. Казахме, че възрастните хора имат по-лесно губят топлина, тъй като имат нарушение в термопродукцията. А когато говорим за телесна повърхност, коя е демографската група, която най-много ще страда тук? Това са децата, точно така. Защото при тях релативно телесната повърхност е много по-голяма спрямо тази при възрастните. Или едно дете, което да кажем е на ръст 3 пъти по-малко от ръста на възрастен, е с много пъти по-променена телесна повърхност спрямо тази на възрастните, както и главата на децата заема изключително голяма част от телесната повърхност. Колкото по-малки са децата, толкова по-голяма част се заема от главата, телесната повърхност. Така че не забравяме кое шапките и изолацията на главата в тези групи. Индекса на телесната маса, тук няма да се спираме много за него. Водата. Когато говорим за вода, имаме предвид попадане в водна среда с понижена температура. Или това е попадане в някакви водоизточници, които са с температура, да кажем, под 15 градуса. Статистически, когато говорим за температура под 15 градуса на водата, може да настъпи сърдечен арест, свързан с хипотермия до половин час при оставане в такава вода. Когато говорим за вода, също трябва да имаме предвид и нещо подобно на Wind Chill индекса. Ако водата се движи, то тогава тя е доста по-студена, отколкото ако е статична. Защо? Защото самото тяло отделя част от температурата в околната около него среда, а когато имаме подвижна вода или някакви реки, да кажем, попадане в реки, тогава имаме много по-бързо отмиване, така да се каже, на температурата, която сме създали около нас и много по-бързо изтиваме. Сняг и лавина по подобен начин влагата увеличава загубата на топлина, тъй като е по-добър проводник. И физическото натоварване плюс надморската височина. Когато говорим за физическо натоварване, имаме предвид какво? Че изразходваме енергия. Когато изразходваме енергия и не добавяме достатъчно енергия, тогава стигаме до пак онези фактори с намалената продукция на топлина, тъй като нямаме необходимия енергиен резерв. Така. Степени на хипотермия и клинична картина. Защо съм го сложил това нещо? За да ви покажа как при всеки 1 градус може да наблюдаваме някаква промяна в клиничната картина. Нещо изключително сложно, нещо, което нито вие ще може да видите на терен, нито ние до голяма степен ще видим на терен, тъй като тук са свързани с някакви мониторинги специфични и така нататък. Но това, което можем да видим е, че хипотермията се разделя на няколко класа. Тези класове според промяната в температурата имат определена клинична изява, която можем да характеризираме лека по лека по този начин. При лека степен на хипотермия имаме повишаване на метаболитната активност, съпроводено с треперене.
Или това са хора, които ще им бъде студено и те ще треперят. Много важно нещо, запомнете, треперят. Лека степен треперят. Повишаване на дихателната и сърдечната честота. Защо? Защото треперенето изисква повече енергия и кислород. Организма се опитва да набави този кислород на всичката мускулатура, която може да трепери и съответно компенсира с повишаване на дихателната и сърдечната честота. Колкото повече намаляват градусите, виждате тук, ако се върнем, нали, тук нещата стават с всеки градус надолу, стават все по-драматични. Колкото повече намаляват градусите, толкова повече започваме да виждаме едно страдане на организма. И какво ще гледаме в един организъм, когато страда? Ще гледаме най-чувствителната към декомпенсация система. Или това ще бъде нервната система. Тъй като нервната система има най-малко резерв, когато започнем да използваме твърде много от енергийните си нужди и кислорода за треперене, започваме в един момент да декомпенсираме и съответно започват някаква неврологична симптоматика, която тук може да бъде съпроводена с затруднения в говора, загуба на равновесие и апатия. Но ако ви прави впечатление, този човек все още е контактен. Може да бъде такъв негативен, лошо настроен, песимистичен, да казва сега тук ще умреме, много е студено, нали, какво като дойдоха тия да ни спасат, то пак е студено, пак ще умрем. Като тръгне да ходи да губи равновесие, но все още има контакт. Какво различава втората степен на хипотермия с първата? Че започваме вече с значима декомпенсация или спиране на треперенето. Това треперене се получава заради нарушена термогенеза. Повишава се риска от сърдечни аритмии и съответно кислородната консумация на организма спада с 25%. Колкото повече изтиваме, толкова по-малко ни е необходимо на клетките, за да бъдат те живи. Или съответно организма започва да работи в една среда, в която са намалени изискванията. Защо? Защото както мечките хибернират зимата, така по този начин ние започваме да намаляваме метаболизма във всеки един орган на нашето тяло. Съответно, тук забелязваме нарушения в съзнанието и парадоксалното събличане. Нещо, което най-вероятно ви е познато, че пострадалите с силна хипотермия в един момент могат да започнат да се събличат, тъй като имат нарушения в термогенезата и термоусещането и съответно за това изпират да треперят. Или, ако трябва да обобщим отново, лека степен в съзнание са болните и треперят. В по-тежките случаи, когато става въпрос за хипотермия под някакви градуси, виждате тук, болните спират да треперят и вече се появяват нарушения в съзнанието. След малко ще видим как ще ги оценяваме. И вече когато говорим за тежка степен на хипотермия, тогава имаме понижаване на мозъчния метаболизъм, спадане на сърдечния дебит, тъй като самия организъм започва да изисква по-малко кислородна доставка към всички тъкани. Това обаче е съпроводено с едно охлаждане на кръвта, което започва да дразни сърцето и можем да имаме нарушения в сърдечния ритъм, които могат да бъдат животозастрашаващи. Всичко това изглежда супер сложно, нали така? Казахме, опростихме го до една степен, че имаме съзнание, нямаме съзнание, отново нямаме съзнание и сме вече дълбоко в една дълбоко рискова зона. И тук вече виждаме дълбоката хипотермия, която стигаме до асистолия или спиране на сърдечната дейност. Когато говорим за градуси, виждаме, че тук имаме някакви градуси, при които имаме най-ниска терапевтична хипотермия, при която оцелява пациент. Това е 9 градуса температура на кръвта. Виждаме, че при възрастни най-ниската температура, при която е оцелял пациент с инцидентна хипотермия, е 13 градуса. Само че всичко това, ако ви прави впечатление, е под градусите за асистолия. Така че имайте го предвид след малко, като говорим какво правим при тия хора. Така. Напред.
Нищо не става. Така. Или, ако трябва да опростим максимално това, което казахме до тук, сложния вариант на тая таблица. Имаме първи клас, в който нашите пациенти са в съзнание и треперят, и това е температура между 35 и 32 градуса Целзий. Имаме пациенти, които са с втора степен на хипотермия, умерено тежка хипотермия. Те са с нарушения в съзнанието и вече не треперят, или температура между 32 и 28 градуса Целзий. Трета степен вече става тежката хипотермия, при която имаме пациент, който е абсолютно в безсъзнание, но при един преглед на основните жизнени показатели, той все още има витални показатели. Или това е температура между 28 и 24 градуса. И четвъртия стадий, който ви показах, вече дълбоката хипотермия, в която пациента е в асистолия и няма сърдечна дейност, няма дишане. Това е всичко под тези 24 градуса. И сега, нека да видим и въпроса, който е свързан с медицината, в който ще ви издам предварително, ще ви попитам как ще оценим степента на хипотермия при един пострадал, за да може да сте още по-бързи. Давай. Да, давай да видим сега. Добре. Аз съм много доволен от резултатите, защото това беше смисъла на задаването на този въпрос и все пак имало е доста голяма част от хората, които са слушали какво представлява хипотермията и как тя протича според спадането на градусите на телесната температура. Сега, за тези 19%, които са дали този отговор, ако някой иска да си признае, че е дал този отговор, искам да попитам колко от вас ходят с термометър в планината. Така, добре. Сега, хубаво е, да, факт, можем да измерим телесната температура и да кажем, този пациент спада към клас еди. Кой си? Клас 1, клас 2. Добре, да минем към презентацията. Обещавам ви, че от тук нататък нещата стават по-лесни с презентацията, така че това, заради което ви дадох този въпрос, е именно, че ние не ходим с термометър обикновенно на разходка в планината, така че да можем да измерим телесната температура. Обаче, ако познаваме ето тези, колко са, 5-8 реда, или не повече от 20 думи и можем да ги разпознаваме в един пострадал, можем по някакъв начин да категоризираме неговото състояние и да му окажем адекватна помощ спрямо степента му на хипотермия. Защо не мерим телесната температура? Първият отговор, защото не ходим с термометър. Вторият отговор, ние сме планинска спасителна служба, купуваме си разни апаратури, ходиме с тях, важно ни е да оказваме адекватна медицинска помощ. Въпросът обаче, можем ли да измерим адекватна телесна температура? Какъв трябва да е този термометър, че да измери адекватна телесна температура? Това трябва да бъде минимално инвазивен термометър, който да е лесен за употреба, наблягам на хигиеничен, независимо от условията на околната среда, да измерва температурата на ядрото или съответно на
органите, не ни интересува температурата на пръстите, защото ще видим след малко, че може човек да има измръзвания, но да не е с хипотермия. И с висока точност и да има кратко време за реакция. Или, т.е. ние ако топлиме този пациент пострадал, да виждаме, че има някакъв ефект. Сега, набързо обобщение на вариантите за мерене на телесна температура. Тук са 5 варианта, тук са още 4 варианта и тук са още 4 варианта. При толкова много варианти за мерене на телесна температура, абсолютно нито един от тези варианти не отговаря на нашите условия. Единственият, който отговаря е ето това нещо, ето това нещо. Това е епитимпаничен термометър за мерене на температурата в ухото, само че с една жичка, която е добре изолирана, или си го представете като слушалка от тези, които добре оплътняват с гумичките. Сега, единственият проблем на това нещо е, че не е много добре разпространен и няма много такива уреди. Тоест, ние даже и да искаме, нямаме такъв уред. Съответно, не можем да мерим температурата. Така че, надявам се с всичко това нещо, без да изпадаме в подробности, да съм ви уверил в следното, че единственото нещо, по което трябва да оценяваме пациент в хипотермия, колко е тежко състоянието му, това е именно неговия неврологичен статус или как изглежда той при нашето пристигане. Тоест, да оценяваме системата, която най-много страда. Ако тази система страда, значи имаме някакво нарушение. Ако тази система е окей, значи явно телесната температура не е толкова ниска и можем да продължим, като я класифицираме в по-началните стадии. Съответно, това е системата АВПУ. Или А за Alert, Alert and Conscious, когато пристигате при вашия пострадал, той все още е в съзнание, отговаря адекватно на въпроси, седи буден. Ако пристигнете при вашия пострадал и той изглежда заспал, но когато го повикате, отвори очи, може да бъде и адекватен, но така доста нарича се сомнолентен или спи му се на човека. Когато загубите контакт с него, когато не му давате вербален стимул, той продължава да си спи и да си почива. Тогава това нещо отговаря на V-verbal, т.е. отговаря само на вербални стимули. По същата логика стигаме до болковите стимули, т.е. стигайки до болковите стимули, имате пострадал, който очевидно не е в съзнание. Когато го викате, няма отговор, но когато му причините болка, може да има отваряне на очите, може да има някаква реакция на движение на крайниците, някакво мучене. Тогава това нещо отговаря на P или pain и съответно най-лошия случай unresponsive, този, който не отговаря дори и да му причинявате болка. Когато говорим за хипотермия и болка, имайте предвид, че ако имате някакво тежко измръзване на периферията, може там да няма сетивност. Така че трябва да причиняваме болка на адекватно място, така че да сме сигурни, че наистина му причиняваме болка на този човек, за да го изследваме. Съответно, пак не мога да сме на слайда. Да. Или, съответно, имаме разделяне на степените на хипотермия според АВПУ скалата. Първа степен на хипотермия, това е пострадалия, който казахме, че е в безсъзнание. Виждаме, че този пострадал ще трепери, ще има, можем да му позволим да има активни движения и съответно можем допълнително да го затопляме с пасивни мероприятия. След малко ще минем през това какво правим при тези пострадали според класа съответно на засягане. Втората степен са тези, които отговарят само на вербалните стимули, но вече имат някаква степен страдание или съответно имаме някаква неврологична симптоматика или симптоматика от системата, която има най-малък резерв, най-бързо ще видим, че страда.
Така, този човек може да премине в трета степен, когато загубиме вече вербалния контакт с него и започне да отговаря само на болка. Можем да имаме прогресия в състоянието му. Когато имаме пострадал, който има нарушения в съзнанието, какво е най-важно да не правим? Да не му даваме да приема нищо през устата. Пострадали, които са с нарушения в съзнанието, независимо дали това е хипотермия или е някаква друга увреда, не трябва да им даваме, ето, виждате, warm tea и храна даваме само в тези стадии, които нашите пациенти са в съзнание и могат да преглъщат, сигурни сме, че могат, имат запазени рефлекси. Когато имаме нарушения в съзнанието, може да имаме нарушени рефлекси и даването на течности в такива случаи е абсолютно противопоказано. Така, и вече имаме и четвърти стадии, тези, които са U unconscious по АВПУ скалата или съответно не отговарят дори и на болков стимул, но виждате, това са пациенти пострадали с хипотермичен сърдечен арест. Нямат сърдечна дейност. Така. Кога можем да се объркаме в тая система? Когато се касае за пострадали, които освен всичко останало имат и някаква травма. Тоест, не сме сигурни дали травмата не допринася за усложняване на степента на хипотермия. Обаче, за наше щастие, обикновено когато се касае за такъв случай, травмата води до оценяване на хипотермията като по-лош стадий. Или съответно ние ще приемем, че нашия пострадал е в по-горен стадий, по-увреден и съответно ще действаме по съответния за стадия начин. Тоест не поемаме риска да подценим състоянието му. Сега да видим как да помогнем на пострадал с хипотермия. Имаме първа степен на хипотермия. Това, което трябва да направим при всички степени, това е превенция на допълнителното охлаждане. Абсолютно логично. Така или иначе съм сигурен, че всеки от вас се сеща първо за това нещо, че трябва да спреме по възможно най-бърз начин да преохлаждаме този човек. Тоест, той ако се намира на зона, която е с вятър и имаме повишаване на действието на околната среда според Wind Chill индекса, да го сложим на завет. Ако имаме нещо, с което допълнително да го облечем, да го облечем. Сега ще видим как да действаме при съответния стадий. Прилагаме особено внимание на пострадали, които нямат способност да треперят. Защо? Защото треперенето повишава телесната температура. Когато обаче става въпрос за черепно-мозъчни травми, гръбначни травми, интоксикации, това са пострадали, които могат да изпаднат в хипотермия, пак казвам, дори навънка да не е минус 15 градуса. Те могат да изпаднат в хипотермия дори и в преходните сезони и то така доста успешно. Когато говорим за лека хипотермия или първи стадии, това са пациентите, които са напълно будни. Обикновено тези пострадали могат да се третират на терен. Те са будни, контактни, адекватни. Това, което можем да направим, е да им дадем храна, топли напитки и да насърчаваме активното движение. Защото активното движение ще ни допринесе допълнително да произведат температура. Така. Когато говорим обаче за пострадали, които са в втори и трети стадии с умерено тежка и тежка хипотермия, тогава трябва да приложиме пасивно затопляне на тялото. Казахме, тези пострадали не треперят. Когато един пострадал не трепери, не го караме да се движи. Абсолютно много важно нещо, което ми се иска да запомните от лекцията. И виждаме стадии 2 или 3, пострадалия е легнал. Легналия пострадал задължително обаче трябва да бъде много добре изолиран от околната среда. Като обръщам ви внимание, трябва да има изолация отдолу. Когато сложите пострадал да лежи на снега, съответно имаме една контактна повърхност, която той с неговата температура на тялото започва да създава един мокър слой отдолу и този пострадал да се преохлажда още повече.
Това, което можем да направим допълнително за него, е да го опаковаме. След малко ще ви покажа един канадски бюлетин, който се нарича опаковането тип бурито. Но ако ви прави впечатление, тук имаме няколко слайда, няколко слоя, които, освен че всеки от тях има някаква функция, изолираща нашия пострадал от околната среда, имат функция да задържат въздух между тях. Въздухът е много добър изолатор, това със сигурност го знаете. И това, което много ми се иска така добре да запомните, е, че използваме грейки. Хубаво е да имаме в раницата да носим термогрейки, но, както виждате, не ги слагаме върху кожата. Това е изключително важно. Сега, какво е важно, когато поставим един пострадал в такова едно положение? Отвънка ще му сложим термофолио. Това със сигурност всички го знаете, имате в раниците термофолио. Щом сте тук на тази лекция, със сигурност сте добре подготвени като екипировка. Термофолиото, като го сложим отвънка, какво трябва преди това да направим? Някой сеща ли се? Това е нашия пострадал на терен, който е равен. Слагаме го в термофолио на терен, който е с наклон. И нашия пострадал може в един момент да го гоним. Така че, преди да пренесете пострадал върху някакъв слой, дали той ще е нещо найлоново, дали ще е термофолио, каквото и да е, което и го използваме обикновено за шейна, преди това го подсигурете, че той няма да тръгне някъде надолу по терена. Така. Какво трябва да осигурим? Трябва да осигурим защита срещу студ, вятър и влага. Как обаче да осигурим това нещо? Казахме с няколко слоя. Пациентът трябва да е в хоризонтално положение, поставен в носилка. Ако той не трепери, нетреперещ пациент с нарушения в съзнанието, втора степен на хипотермия. Втора степен на хипотермия, забраняват се активните движения, активното затопляне. Ако са налични сухи дрехи или слоеве, мокрите дрехи трябва да се свалят в защитена среда. Защитена среда не означава да съблечете пострадалия гол, да го сложите на снега да седи и да търсите в раницата дали имате сухи дрехи. Защитена среда означава, че можете, единия ви вариант е, ако до 30 минути може да намерите заслон или хижа, може да изолирате вашия пострадал, след малко ще кажем как директно, и по този начин да го пренесете в защитената среда, хижата или заслона, където да смените долните слоеве на дрехите. Съответно, ако не можете, това нещо трябва да стане на завет, изолиран по максимално добър начин от снега и максимално бързо, за да се намали загубата на температура. Големите химически грейки не трябва да докосват кожата, за да не се предизвикат изгаряния, това го казахме. При влажни или ветровити условия, или ако мокрото облекло не може да бъде свалено, трябва да се добави бариера срещу изпаренията. Това е изключително важно нещо. Защо? Защото когато имаме слоеве, които са влажни, те по-лесно ще превеждат топлината навън и съответно по-бързо ще губим топлината. Както водата беше рисков фактор за това по-бързо да получим хипотермия, така по същия начин мокрите пострадали са с повишен риск да продължат да изстиват, колкото и да се опитвате да ги топлите. Или съответно трябва по някакъв начин да ги изолираме. И съответно в кръга на шегата оказа се, че шушлека е едно високо специализирано облекло за пострадали, които са с мокри дрехи. Естествено, най-добрият вариант е да ползвате фолио или някаква... Дори и да имате дъждобран, той може да ви свърши работа. Обикновен найлонов дъждобран може да свърши работа в тези случаи. Пациент с мокри дрехи, който не може да ходи, трябва да се преоблече в сухи дрехи, казахме при какви условия. Но все пак трябва да имаме предвид, че когато затоплим такъв пострадал и той започне да трепери, трябва да го оставим да трепери в продължение на около 30 минути и тогава можем да го вдигнем.
Не позволяваме на пострадали, които са втора, трета степен хипотермия, дори да сме успяли по някакъв начин да ги затоплим, да правят активни движения, докато не бъдат оставени да треперят в продължение на поне 30 минути. След тези 30 минути можем да им позволим да правят активни движения и да започнат да се затоплят активно. Това нещо, after drop, или в случая има едно нещо, което се нарича rescue collapse при тези пострадали, може да се получи много интересно, когато пристигнем при пострадалия, той рязко започне да се успокоява, че ще получи адекватна помощ. Съответно, започва намаляване на отделянето на адреналин и на стресовите хормони. Организма му започва да се успокоява от нашата поява и съответно това може да бъде съпроводено с влошаване на общото състояние, именно заради този after drop и rescue collapse. При умерено тежка и тежка хипотермия, какво можем да направим допълнително? Защо съм дал този слайд? Това нещо са AED дефибрилатори, автоматични дефибрилатори. Вече има доста кампании за снабдяване на планински хижи с AED дефибрилатори. Какъв е смисъл от AED дефибрилаторите? Казахме, студената кръв започва да дразни сърцето. Сърцето започва да бъде по-склонно към появяване на аритмии. Тези аритмии могат да бъдат животозастрашаващи за човека и съответно поставянето на такъв AED дефибрилатор може да ги регистрира и да ги прекъсне. Така че, ако сте някъде близо до хижа, когато се касае за такъв болен, ако на съответната хижа има такова нещо, е желателно да бъде поставено. Не се притеснявайте, устроено е по много прост начин. Виждате, има 1, 2, 3 копчета. Всеки един от тях, тук са най-различни модели и марки, но всеки от тях виждате, че е съставен от 3 копчета. Едно копче за пускане, едно копче, ако това става въпрос за дете, и едно копче за доставяне на електрошок. Самият дефибрилатор няма да достави електрошок, ако такъв не е необходим. Така че поставянето на AED дефибрилатора не крие рискове за пострадалия, напротив, може да му помогне. Слагат се падове, които ето тук може да видите, има картинка къде се лепят. На самите падове също пише къде се лепят, как се поставят. Нищо повече не се изисква от вас, освен да ги залепите на посочените места и да натиснете копчето за включване. Така. Продължаваме с още по-тежката степен на хипотермия. Когато заварим пострадал в безсъзнание. Той може да бъде трета степен хипотермия, ако има витални показатели или съответно има пулс и дишане, които обаче напомням, че трябва да проверим за 60 секунди, защото те, виждате, могат да бъдат забавени, доста забавени, тъй като това е физиологичен отговор към понижения метаболизъм. Казахме, понижаването на температурата намалява метаболизма на клетките. Намаляването на метаболизма на клетките се съпровожда с физиологичен отговор с намаляване на сърдечната честота. Така, съответно, изследваме нашия пострадал за 60 секунди. Ако нямаме сърдечна дейност, нямаме дишане, започваме стандартен протокол за кардиопулмонална ресусцитация CPR 30:2. Ако не можем да правим непрекъснат CPR, трябва да транспортираме нашия пострадал някъде и по време на транспорта не е възможно да правим нон-стоп CPR, трябва да правим прекъснат CPR, когато неговата температура е под 28 градуса Целзий, поне 5 минути CPR с до 5 минути без CPR. Или съответно, ако температурата е под 20 градуса Целзий, поне 5 минути CPR с до 10 минути без CPR. Сега тук ще кажете, ама то нали не мерехме температурата. Така че по-добре, ако можете да правите непрестанен CPR, правите непрестанен CPR. Ако не можете непрестанен, гледате да правите 5 плюс 5 минути. Ако толкова пък не можете 5 плюс 5, сега каквото можете, това правите. Рекорда за пострадал оцелял най-дълго време след хипотермия с прилагане на КПР е над 6 часа.
6 часа прилагане на КПР, този пострадал е оцелял, жив е, затоплене и е изписан от лечебното заведение, което е най-важно. Така, тук ви показвам един алгоритъм. Сега, тия неща съм ги сложил, ако някой много държи да си ги снима и да си ги има. Това е същото нещо, но предадено от Европейската асоциация по ресусцитация. Тя казва, че ако има сърдечен арест, тук можем да сложим механичен уред за CPR. Ние нямаме такъв, така че това рамо отпада автоматично. Можем да правим мануален CPR или съответно 30:2 компресии. И тук отново, ако телесната температура е над 28 градуса Целзий, правим нон-стоп CPR. Ако е под, правим 5+5 и съответно под 20, 5+10. Това е един много сложен алгоритъм, който така изглежда на пръв поглед много сложен, защото е с много стъпки, но ако видиме, тук това нещо е много просто за оценка на нашите пострадали, кога и какво трябва да направим. Виждаме, има ли нарушения в съзнанието? Няма нарушения в съзнанието. Хипотермия първа степен, затопляме го, даваме му топли напитки и му позволяваме активни движения. Има ли нарушения в съзнанието? Да. Съответно, това е пострадал, който е втора и трета степен. Казахме, че не позволяваме активни движения, правим пасивно затопляне на този пострадал и го насочваме към вече лечебно заведение за допълнителна оценка и затопляне. И когато имаме пострадал, който е без витални показатели, той е четвърта степен хипотермия, имаме CPR и съответно трябва да го закараме, правейки CPR до лечебно заведение, където той да бъде затоплен по определени механизми. Така, и това, за което ви обещах, бурито, изолацията на нашия пострадал, или това е взето от bqrescue.com. BQ е съкръщение на Baby It's Cold Outside. rescue.com. Това е една канадска организация, която се финансира от канадското правителство и прави курсове за хипотермия, тъй като в тези региони хипотермията логично не е толкова рядко срещана. Като тук отново може да разгледате, ако си свалите този бюлетин, може да разгледате степените на хипотермия, как са дадени по този начин с нарушенията постепенно в съзнанието, нарушения в движението, липса на треперене и съответно AVPU, unconscious. Продължаваме с измръзването. Тук обещавам са доста кратки нещата. Измръзването е увреждане на тъканите, което е предизвикано от излагане на студ, който засяга някаква част от тялото. То може да бъде съпроводено с хипотермия или съответно системно преохлаждане, може да бъде и изолирано само на части от тялото. Кои са рисковете за измръзване, т.е. кои пострадали са с по-голям риск? Това са пострадали, които имат някакви заболявания, виждате тук включително и диабет, които носят тесни ръкавици, бутуши, чорапи, други тесни части от облеклото. Облекло, което не е съобразено с метеорологичните условия, абсолютно логично, вятърът отново, бета-блокери, тютюнопушене, алкохол и наркотици. Така, едно уточнение спрямо хипотермията, въпрос, който най-вероятно или ще бъде зададен онлайн, или вие ще зададете, даваме ли алкохол? Никъде не казахме за алкохола, така популярния чай с ром при хипотермия. Ако нашия пострадал, това по което ние ще се ориентираме какъв клас хипотермия е, ориентир ни е неговия неврологичен статус, дали е добре да му даваме алкохол според вас? Така, добре. Отговорихме на въпроса. Дори и малко количество, когато се касае за пострадал, който е вървял продължително време, дехидратиране, може да има доста по-изявен отговор като ефект върху неврологичния му статус. Кои са симптомите на измръзване? Първо имаме зачервяване и болка в дадена област на кожата. Постепенно тя става по-бледа, бяла.
като може да придобие и твърд или восъчен характер. Съответно, колкото по-тежко става, толкова по-тежки стават оплакванията. Виждаме изтръпване, мехури, които първоначално могат да бъдат пълни с бистра течност, постепенно може да бъде кървениста течността и накрая може да имаме черна мъртва кожа на крайниците. Виждате, всичко това е свързано с повишаване на дебелината на засягане на съответно кожата или съответно слоевете на кожата. Какво трябва да направим? Трябва да пренесем пострадалия в топло помещение, ако е възможно, да съблечем всички мокри дрехи. Отново, мокрото нещо не ни помага. Покриваме тялото и областта с топли одеяла, като се грижиме допълнително да не охлаждаме нашия пострадал. Защото ако той не може да ходи заради измръзванията, трябва да го носим. Когато го носим, той няма активни движения. Когато няма активни движения, увеличаваме риска от преохлаждане. Тоест, може да имаме освен измръзвания, допълнително хипотермия заради травмата от измръзването. Така че трябва да имаме предвид, че хипотермията може да съпътства и измръзванията. Това, което можем да направим е да, съответно, пак казвам, да не му позволяваме да ходи върху измръзнали стъпала и пръсти, за да избегнем по-сериозни осложнения. В защитена среда можем да поставим засегнатите крайници в топла, но не гореща вода. Или съответно човека, който ви прави легенчето с вода, за да си натопите ръцете, ако те са измръзнали, трябва да бъде с запазена сетивност на ръцете и за него водата трябва да бъде топла, поносима, така че да може да седи продължително време с ръце вътре в нея. Така. Не разтъркваме и масажираме засегнатите от измръзвания области, тъй като там кожата може да бъде доста ранима. Казахме, че може да има мехури, които можем да спукаме. Какво става с спуканите мехури? Може да ги инфектираме. Съответно, трябва да пазим чисти тези крайници и много важно нещо, не трябва да ги топлим на нагревателна подложка, печка и така нататък. Не позволяваме на пострадали, които са с измръзвания на крайниците, да седнат до печката и да си сложат краката на една педия от източника на топлина. Защо? Защото те имат нарушения в усещането за топлина и може, освен измръзване, накрая да имат и изгаряне. Едно много така рядко, но интересно нещо, което можем да срещнем свързано с студа, това е студовата уртикария, някои го наричат студова алергия, засяга 0,05% от населението, но все пак може някой от вас да го засегне. Това нещо може да е свързано и да се появи в връзка с инфекции на различни органи и системи. Съответно, предизвиква се от студа и представлява получаване на ето такива уртики, надигнати зони на кожата, които могат да сърбат доста при излагане на съответно ниска температура. Как можем да видим дали имаме такова нещо, като го натрием с лед? Защо е опасно това нещо? И то най-вече ще ви го кажа не в контекста на зимната планина, а в контекста на това, че зимата много обичаме да ходим на сауна, после да влеземе в студена вода. Когато сме предразположени към това нещо, студената вода върху цялото тяло, действайки, може да предизвика много сериозна алергична реакция с отделяне на голямо количество хистамин и съответно да колабира някой човек, който е поставен в такава студена вода. Ако става въпрос, че това нещо се предизвиква от отделянето на хистамин, то логично ще го лекуваме с антихистамини. Тези от вас, които имат някаква алергия, доста добре познават антихистамините, но имайте предвид, че това нещо може да наложи до 4 пъти по-висока доза. И когато става въпрос за много сериозна реакция, която най-вече е предизвикана от потапяне в вода, може да се наложи да използваме дори адреналин. Как можем да разберем дали при нас се появява това нещо? Казахме купчето с вода.
Купчето с лед, като натъркаме, ако се появят такива червени зони и надигнати, обаче ако това нещо не е достатъчно така сензитивно за вас, имате съмнение, че имате подобно нещо, не е много ясна реакцията, може да си натопите ръката в студена вода и да я държите 5 до 10 минути. Така. И накрая, колкото до лавинните нещастия ще се спрем, искам да напомня, че сърдечният арест в резултат на лавинно нещастие може да бъде предизвикан от асфиксия, травми несъвместими с живота и съответно хипотермия. Какво е важно за вас? Важното за вас е, че вие сте там в първите минути от случването на инцидента. Или ако, не дай си Боже, заварите пострадал с травми несъвместими с живота, ако не сте сигурни, че това са травми несъвместими с живота, то приемаме, че не са такива. Ако обаче имаме някакво разкъсване на тялото, на главата и така нататък, нещо, което видимо със сигурност няма как да бъде възстановено, не започваме кардиопулмонална ресусцитация. Това, което вас ви интересува, е продължение на затрупването под 60 минути. Тогава прилагаме стандартен протокол за CPR. Тоест, това е момента, до който ние ще достигнем до пострадалите. Оттам нататък, когато става въпрос за затрупване над 60 минути, важно значение има дали този пострадал е бил с проходимост на дихателните пътища. Защото ако те са били проходими, приемаме, че сърдечният арест е настъпил в резултат на хипотермия. И отново действаме както при хипотермия. Ако обаче имаме непроходими дихателни пътища и продължение на затрупването над 60 минути, при тези пострадали не започваме CPR. Това е препоръката на European Resuscitation Council. Какво трябва да носим при хипотермия и при лавина? Ако можем, грейки, химични грейки, калорична храна, топли напитки, фолиото да не забравяме и да не забравяме, че това нещо може да се окаже някъде в планината близо до нас и да ни свърши някаква работа. Това са източниците, които съм използвал. Ако желаете да се задълбочите повече в темата. Благодаря за вниманието. Последния въпрос. Изчакваме. Конкуренцията малко намаля, но недостатъчно. Така. Пускаме последния въпрос в куиза, с което приключваме състезанието. След това ще останем тук на разположение за вашите въпроси. И така, пускаме последния въпрос. Във вашия телефон ли? Да. Така, сега би трябвало да сработи. Благодарим за търпението на абсолютно всички, които сте тук. Издържахте една много тежка лекция, но наистина бяха важни неща. Шестдесетина човека за сега оцелели, може би. Да. Добре. И верният отговор: 63% от хората са го оцелили.
Субективните решения са тези, които могат да ни предпазят, независимо за какви условия говорим. Това е нашето послание. Всичко е във вас. Бъдете разумни, преценявайте рисковете и се пазете. И да видим кои са победителите. Честито! А наградата е сгряваща напитка в най-близкия пост на Планинска спасителна служба в планината. Заповядайте. Колегите там не знаят, но ще им обясните. Така, сега Асия има съобщение и въпроси, евентуално, ако са възникнали. Тъй като стана малко късно, искам набързо да ви напомня, че старите ни лекции, както и тази, може да видите на сайта ни във Facebook, на Планинска спасителна служба. Искам да помоля да благодарим още веднъж на лекторите. Всички те са доброволци и направиха тези презентации в тяхното свободно време абсолютно безвъзмездно. Можете да ни подкрепите с кутията до входа, както и в нашия сайт има бутон за дарения. И сега оставаме на линия за въпроси. Ако някой иска да зададе, да дигне ръка, да даде някакъв знак. Аз мога и по-силно да... Давай по-силно. Имам няколко въпроса. Единият е как може да разберем за склона дали е източен, ако нямаме уред и няма слънце. Как можем да разберем дали един склон е с източно изложение, ако нямаме слънчева светлина и нямаме компас? Трудно. С компас можеш лесно сравнително. Обикновено, ако ти е познат района, знаеш кои са източните склонове. Иначе зависи от кой момент от деня се намираш. Ако си следобедните часове и склона вече влиза в сянка, е възможно да е всякакъв, но е възможно и да е източен. Най-вероятно, ако си рано сутринта в планината, източните ще са т.е. обратното, исках да кажа, да. Ако си по-рано през деня, слънцето ще изгрява от изток, така че няма да се огреят и склоновете. И това са най-дълго огрените от слънцето склонове, общо взето заедно с южните. Трябва да ти е познато или да имаш компас. Аз не се сещам за друг начин. Ако някой от колегите ми се сеща, да каже. Някаква друга навигация, GPS? GPS, друго нещо, което може да ви покаже севера, освен аналоговия компас. Обикновено имаме телефон. На телефона има компас. Ползвайте телефоните си, там има компас. Има приложения, качете си тия приложения, винаги телефона е с вас, има компас. Навигацията е нещо сложно, още от най-дълбока древност си е предизвикателство, без средство, което да ти покаже севера, трудно ще намериш източен склон. Обикновено зимните маршрути следват позитивните форми на релефа. Това са била. Преди да отидеш, най-вероятно можеш да се поровиш в някой онлайн пътеводител или книжен пътеводител, да питаш приятели и да се информираш кой е зимния маршрут. По-голямата си част, основните маршрути в планината минават по била в час, поне от този маршрут е било. А вече излезнеш ли на терен, най-лесният начин в българските планини, особено в националните паркове Рила и Пирин, това е стълбовата маркировка, която може да те ориентира, че се намираш на зимен маршрут. Имайте предвид обаче, че зимните маршрути не ви гарантират, че няма да навлезнете в лавиноопасен терен.
той ви гарантира, че вероятността да попаднете в лавина е много по-малка, но аз съм виждал много зимни маршрути, които пресичат лавиноопасен терен, така че това не е гаранция, че нищо няма да се случи с вас. Коловата маркировка. Някой друг би ли искал да зададе въпрос? В слайдо имаше въпроси, отговорихме на тях, може да ги видите, нашите отговори. Плавно да се затопля тялото и при какви хипотермии се прави това, вероятно втора и трета степен, и какъв е интервал на затопляне, на какъв интервал, предно предверие на помещение към по-топло до нормално. Значи, да. Ако ви притеснява, че твърде бързо ще го затоплите и го държите пред хижата, трябва да ви притеснява, че ще продължите да го преохлаждате и съответно ще минете към по-сериозен стадий на хипотермия. Така че не е нужно да го поставите в хижата до камината, но все пак трябва да е в изолирана среда, на завет. Може да махнете допълнителните грейки, които ще топлят, но така или иначе, без адекватен мониторинг на температурата, няма как да определяме колко бързо топлиме един пострадал. Но риска да го затоплим твърде бързо е далеч по-малък, отколкото риска да го оставим да се преохлади допълнително. Дори и в болнична среда мога да ви кажа, че доста време ни отнема да затоплиме така дълбоко хипотермясали пациенти. Тъй като имайте предвид, че периферната циркулация е доста свита, когато става въпрос за тежка хипотермия. Оттам нон-стоп се получава един противотоков обмен на студена с топла кръв, така че вие вкарвайте го в хижата, няма изведнъж от 28 да го направите на 40 градуса. Това няма да стане. Така че по-безопасно е да го вкарате в хижата, да започнете да го затопляте и съответно да му дадете по-добри шансове, отколкото ако го оставите навънка и си притеснявате, че твърде бързо ще го топлите. Защо не се ходи в чужди стъпки? Ами, то по принцип в зимната планина не се следват чужди следи, защото не знаеш кой ги е оставил. Много често, ако си в някаква тежка ситуация, виждайки човешки следи, нали, това ти дава някаква надежда, че ще се измъкнеш. Твърде възможно е да се измъкнеш, но твърде възможно е и да попаднеш на следи, които те водят в грешна посока или още повече те закопават, с две думи. Така че, ако имаш идея къде се намираш и как да се измъкнеш, по-добре следвай собствения си план, не разчитай, че този, който оставил тия стъпки, е знал какво прави. В по-алпийските държави много често дори се случва, следвайки чужди следи, да налетите на скални прагове или технически сложни терени, за които хората са били подготвени, носейки въжета, или са отишли просто да правят бейсджъмпинг и ви изведнъж се озовавате пеша с снегоходки на същото това място, но не разполагате нито с парашут, нито с въже. Не знам дали ти отговорих на въпроса. Да. Давай по-високо. Благодаря за страхотната презентация. Моят въпрос е за това, когато говорихте да се оглеждаме в планината за знаци за лавинна опасност и по-специално за вече паднали лавини по дадени склонове. Как бихме могли да оценим една лавина, дали е паднала примерно в същия ден или да кажем преди седмица? Ами, този въпрос се появи в Facebook страницата, аз не му отговорих, защото няма прост отговор. Не знам дали да философствам. Като го видиш, ще разбереш, това е простия отговор. Иначе, ако я е нямало преди 1 час
и прязко се види паднала лавина, най-вероятно е ново паднала лавина. Ако е някаква стара лавина, твърде възможно е буците на тази лавина вече да са поизгладени, тук там части от лавината да не се виждат, защото вятър е навял някакъв сняг. Но при всички положения, тук идеята е, информирайте се от приятели или хора, които са посетили района, в който смятате да ходите, дали са видели лавини. Възможно е да са видели, те ще ви дадат някаква информация. Ако не са видели и вие стъпите там и видите лавини, най-вероятно са паднали от момента, в който сте питали, до момента, в който вие сте стигнали там, и това са спонтанни лавини, които са паднали последните няколко часа. Познава се, няма как да го сбъркаш. Ако някой от колегите се сеща за по-кратък отговор, да каже. Добре, ние ще приключим с онлайн предаването на лекцията в момента. Мисля, че пожеланието да следвате собствените си стъпки в планината е доста добро като за край. Надяваме се да се виждаме само ако се зачем случайно някъде, докато сме на разходка, и в никакъв случай да не ни се обаждате и да не използваме аптечките.